папагали, луди папагали. Имаме певец, трябва да се уважи. Аз са и луди панелисти, да. Не, да, но всичко ни е... Папагалите още не са ни кръстени. Да. Заливат ни с предложения. Предложенията продължават да валят в Инстаграм, така че още имате възможност да изразите своята креативност. Избери нещо да ми прочетеш след малко. Къде е единия? Те се скараха. Да. Искам да ви кажа, че за съжаление Мартина Ганчева ще я видим съвсем скоро. Нямаше да ни стигне времето да си поговорим с нея. Много интересни неща трябваше да подхванем и така искам пълноценно да ги разкажем. Скоро ще се случи. Но в началото ти започна, Гери, с много интересни истории за ресторанти по света, с така традиции, исторически корени някъде много назад във времето. Единият беше в Мадрид и доколкото си спомням там, този в който Янди е ходила, там собствениците го бяха завещали на племенниците си. Точно така. Сега ще ви покажа едно младо момче, на което дядо му е завещал ябълкови градини. И това младо момче отдава сили, енергия да се грижи за тях. Кой знае, може след време да се окаже онази лъсната ябълка, точно от тази градина, която ще продаде и оттам ще дойдат много-много приходи. Аз му го пожелавам, гледайте. Като вишнева градина на Чехов. Иван Иванов е на 18 години и е ученик в 12-ти клас в професионалната земеделска гимназия в Сандански. А в близкото село Поленица Иван полага грижи за своята овощна градина, което се е превърнало едновременно в негово хоби и страст още преди 10 години. Иване, намираме те в градината, където прекарваш голяма част от свободното си време. Какво за теб е това място? Как те кара да се чувстваш, когато си тук? Седмицата е доста натоварена, има доста напрежение и през свободното си време идвам да се зареда с положителна енергия и сили. Откъде идва тази твоя любов към земеделието? Всичко започна от моя дядо. Аз наследих тази градина от моя дядо, който е пенсионер вече и преди време ми помагаше, но вече е доста стар и не е препоръчително да идва. Аз я гледам, бих казал, сам. Понякога пролета е доста по-студена, има мраз, сняг и цъфтежа на дърветата се разваля, но има и такива години. Трудности почти не съм срещал, защото човек, когато има желание, всичко постига. Как реагират твоите съученици на това, с което се занимаваш, на твоето хоби? Някои ми мислят за доста странен, но не трябва да се влияе от другите. Аз излизам с тях, но намирам време и за градината. Не се влияе от другите. Опитът от изминалите детски години в градината му се отблагодарява и Иван вече е запознат отлично всяка една овошка в нея. Българската продукция, според мен, е една от най-качествените, но за съжаление в последно време доста се внасят плодове, зеленчуци от други страни, които са пълни с нитрати и това не е добре. За мен е българската продукция една от най-добрите. Някои гледат добрия външен вид. Съответно, плодовете са пълни с нитрати и с отрови, а докато чисто екологичните плодове нямат чак толкова добър вид. Хубаво е плода, когато е с черви, да се изяде до край, защото той със сигурност е чисто екологичен. Тази ябълка е сорт червена превъзходна. Това е американски сорт ябълки. Той зре около 25 септември. Плодовете стават доста голями. Продаваш ли я след това на пазара? Аз отглеждам дърветата за собствена консумация, но както беше миналата година, при излишък продавам плодовете, да. Много хубаво ябълки продаваш. Да, аз си ги произвеждам сам от моята овощна градина. От малък имам мерак да се занимавам с овощни дървчета. И след тази година малко повече са родили. Колко тона доби? Близо тон. Близо тон? Близо тон. От 20 дървета имам подполеница овощна градина и така. По колко ги продаваш? Зависи от сорта ли? Зависи от сорта. Средна цена? 1 лев. Значи 1000 си изкарал? Има много и загуба. Някои гният през зимата. Има и загуба, но колкото толкова и на малкото сме доволни. Дали някога си очаквал да привлечеш толкова вниманието върху себе си с това, което се занимаваш?
Не съм очаквал, но аз това не го правя заради хората и да привлича внимание, а защото ми хареса на мен и си ми идва отвътре. Ти как опазваш градината от кражби? Защото това е една от причините много хора да не се занимават с земеделие. Местото, както видяхте, е доста отдалечено от града и трудно се намира. Докато съседите са повече възрастни хора с изградена ценностна система и не си позволяват да правят такива кражби. Според теб какво трябва да се направи, за да се привлече вниманието на повече млади хора към земеделието? Мисля, че трябва да се отпускат повече субсидии и да има по-добро заплащане, за да се мотивират. Да, аз също съм мазала дръвчета с вар и е забавно до първото, второто, обаче след това ми става леко досадно. Теб какво те мотивира да продължаваш да го правиш и да мисля, доставя удоволствие? Човек, когато харесва едно нещо, да го прави с желание и му доставя удоволствие, не е нужна мотивацията. Мотивация е нужна, когато нямаме чак толкова желание и трябва да го направим. Мога само да кажа, че на фона на млади хора, които спъват атлети и ритат възрастни хора в гърба и подобни истории, на които сме се наслушали, тази направо караше душата ми да ликува и съм много щастлива, че имам момчета като героя от видеото. Просто трудът облагородява, природата облагородява. Мен много ми хареса, че това младо момче си личи как има самочувствието, че това, което прави, му харесва и то не се срамува. Защото има много хора, които се срамуват, че се занимават за земеделие, че техните имат такъв... Да учи в такава гимназия, момчето. И нещо друго. В тази възраст е много трудно да правиш нещо, което общо взето не е характерно за твоите връстници. Да. Защото средата в такава ситуация просто те отхвърля. Да. Докато той подчерта няколко пъти, не се интересувам какво мисли другите и личи, че го прави не защото някой му е казал, хайде, получил си тук в наследство една овощна градина, не може да изкараш добри пари, а че го прави с желание и когато ти е интересно това, което правиш и влагаш страст и любов като това момче, чудесно момче, между другото. Дано да не го хване нещата се някоя манекенка да го накара да си продаде овощната градина и да си купи джип. Дано да не хване. Дано като го хване първо продаде едната ябълка, после това да го хващат манекенка. Да дойдат после... Ябълко в пай ще и направят. Нашата розова ябълка. Готова ли си след рекламите да бръкнеш? Готова съм, не знае дали вие сте готови. Винаги за теб. Ще бъдете шокирани. Така ли? Винаги. Да.